Новата апаратура в онкоцентъра е закупена със средства по програма Джесика, част от оперативна програма Регионално развитие 2007-2013, с договор за кредит между комплексния онкологичен център Стара Загора и Регионалния фонд за градско развитие и със спонсорството на Мини Марица Исток и ТЕЦ Марица Исток 2. 2000-та година с помощта на община Стара Загора успяхме да се здобием с втората в България спект апаратура за нуклеарно-медицински изследвания, която благодарение на нашия избор и на доброто обслужване и работа на колектива с нея успя да работи 18 години. Нашите желания е да осъвременим апаратурата и да работим с нещо по-добро в името на по-добрата диагностика и качество е наша отколична мечта и нашите преговори и амбиции започнаха непосредствено след придобиване на първата апаратура и сега вече имаме възможността да финализираме един проект, който го започнахме преди няколко години с община Стара Загора, с подкрепата на областната управа, тогава и сега с подкрепата на госпожа Михова. И предвид финансово-икономическото състояние на държавата, включая на общината и на лечебните заведения, с подкрепата на инициативата Джесика, която е част от регионално развитие фонда, и банка Society General, с ангажимента и подкрепата на общината, нашият център сключи договор след решение на Общински съвет Стара Загора за теглене на кредит за придобиване на нова апаратура. На откриването присъстваха областният управител Гергана Микова, Иванка Сотирова, заместник кмет на община Стара Загора, Делян Иванов, секретар на община Стара Загора, Таню Брайков, председател на Общинския съвет и доктор Антония Тодорова, началник отдел здравопазване и социални дейности. Свикнахме на всеки 6 месеца в комплексния онкологичен център да има нови апарати. Общината помогна, за да бъде осигурено адекватно лечение на болните. Нека да има по-малко хора с такива заболявания, нуждаещи се от апаратурата и само добри резултати от изследванията с нея, пожелая Иванка Сотирова, заместник кмет на община Стара Загора. На практика това е първи апарат извън София. До сега в България има 6 такива хибридни апарата, така че това е изключително предимство за пациентите от нашия регион. Те могат да разчитат на изключително прецизна и точна диагностика, благодарение на уникалните качества на апарата. Нашите амбиции са непрекъснато да разширяваме диагностичните възможности, да увеличаваме броя на пациентите, да въвеждаме нови радиофармацевтици за диагностика и лечение, което ще осигури наистина една доста качествена и прецизна диагностика и лечение. С новия аспект КТ-апарат могат да се изследват всички органи на човешкото тяло. Основното приложение е извършването на прецизна диагностика в областта на онкологичните заболявания при тумори на гърдата, простатата, белия дроб, щитовидната жлеза и други. Използването на апарата ще подобри значително ранната диагностика и стадирането на онкоболните, което е в основата на успешното съвременно лечение. Намалява се лъчевото натоварване на пациентите поради прилагането на нови съвременни технологии. Екипът на отделението е преминал обучение за работа с новия апарат, проведено от чуждестранни и български приложни специалисти на фирма Siemens Healthcare. Здравноосигурените лица се изследват с амбулаторни процедури номер 35 и 37 по договор с НЗОК. Здравно неосигурените пациенти и тези пожелания заплащат изследванията. При провеждането на съответното изследване всеки пациент е необходимо да представи индивидуалната си медицинска документация с предходни образни и нуклеарно-медицински изследвания. Пациентите се приемат за изследване след предварително записан час на регистратурата на отделението по нуклеарна медицина на телефон 042 614 163 всеки работен ден от 7:30 до 14 часа.